Това видео е за всички онези жени, които по една или друга причина се чувстват в голяма част процент в мъжка позиция. Ако темата ви интересува, останете с мен. Аз съм Елица Петрова Дзеляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. И така, разбира се, жената, еманципираната жена, от която всичко зависи. Ако тя не работи, децата й няма да бъдат нахранени. Ако тя не изчисти, всичко ще остане в мръсотия. Ако тя не направи нещата, те няма да бъдат направени по най-добрият начин. Ако имате партньор, как мислите, че той може да се погрижи за вас и вие няма да бъдете в позицията, в която се намирате? Вие сами се поставяте на местото, на което не би трябвало да стоите. Защото от време оно, както се казва, мъжът трябва да носи прехраната, а жената да си върти къщата, а не всичко да прави тя. Всъщност, съществуват универсални закони, които би трябвало или по-скоро е хубаво да се следват. Няма смисъл да се оплаквате. Защо само на мен това ли ми се случва? Всичко зависи от вас. Това ви се случва, защото вие така сте решили. Ако не сте вие, ще е някой друг. Но всяко нещо си има правилното място. Вие, Бог ви е създал жена, а не мъж. И ако искате да сте жена, трябва да действате като жена. Ето, давам ви един прост пример. Ако вашият бъбрек стане мозък, или ако мозъкът стане бъбрек, вашето тяло по един и същ начин ли би функционирал? Не. Всеки орган си има своето място. Мозъкът е мозък, за да мисли, бъбрекът, дробът и червата имат различна функция. Ето, това е. В момент, в който вие осъзнаете, че сте се родили жена и си имате вашата женска функция, тогава нещата ще си наредят. Това е всичко от мен за днес. Аз съм Елица Петрова Дзеляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Да не забравя, утре в 21 часа ще участвам в онлайн фестивала на живо за жената с Анжела. Който желая, може да ни следва. Оставила съм линк в групата арт-терапи, събития и вебинари, а също така и на личния профил. Който желая, очакваме ви. Чао, чао и прекрасна вечер от мен.